Мария Шарапова и Серена Уилямс ще спорят за титлата на откритото първенство на Австралия. Двете не допуснаха изненади и спечелиха полуфиналните си двубои, достигайки за пореден път до мача за трофея. Шарапова надигра сънародничката си Екатерина Макарова с 6-3-6-2 след час и 27 минути игра. Приятелката на Григор Димитров записа 23 печеливши удара, 3 от които аса и 26 непредизвикани грешки, от които 7 двойни. Също така, рускината спечели 81% от точките при вкаран първи сервис. Макарова завърши с 11 уинара и 29 грешки. Серина пък спечели американския сблъсък срещу 19-годишната Медисън Кийс с 7-6-6-2. По този начин Уилямс ще се бори за 6-та титла в Мелбърн, като преди това тя е печелила и 5-те си двубоя. Освен това, световната номер 1 се превърна в най-възрастната финалистка на Australian Open. Финалът между Шарапова и Уилямс е в събота, 31 януари, а до момента статистиката е в полза на американката, която води убедително с 16 на 2 победи срещу рускинята. Маша постигна двата си успеха през далечната 2004 година на финала на Уимбълдън.